и добре дошли в една нова и нашумела игричка, а именно Меча Хамелеон. Игричката представлява общо взето следното: ти си малко човече, пускате на мап и трябва да застанеш на определено място, което ти прецениш, като можеш да се боядисаш цвета на фона или предмета, който си решил, че ще бъдеш. Игричката е много интересна, много забавна, направихме няколко рунда и сега нямам търпение да ви ги покажа, така че ви пожелавам приятно гледане. Айде! Айде! Абе, мен си има пуска да са... Ще сме по-древни са, бе, лика ми се струва. Мапа Не е сме голям. където Мапа е се по-голям. струва. Да. Охо. На този мап Къде да се бях скрием? графит. Да, Къде помня. да се Най-скъпом от това скрием? гълче. И искам да се скрием някъде на хубаво място. Той аз. Амаре де, тичай малък индивид инвалид. Индивид инвалид. Тук не ми харесва, там не ми харесва. Знаеш ли какво ще стана прозорец? Аз ще да бъда на очевидно място. Да не ще види. О! Ей, тук искам. Аз не знам, нямам време, мамко. Добре, че аз мога да мръдна. Аз стъкнах. И там се криеш явно. И аз не знам къде се крия. Друг избор нямаш явно. Не стъкнах. Абе, мога ли да съм на... Не ми е по-интересно как на такива места на вас не ви даде да мигате. Защото не бях стъкнат. Това е важно, то да не не и си да си стъкнат. стъкнал или да не си стъкнал. То... Не, то е ако част от тялото ти влиза вътре в даден обект, аз го видя как. лагва играта, какво става, бе? Да, на моменти има някакви. На мен не проблеми. ме лагва. Не знам, или поне аз не рибавам. Не, то май само отсветяването нещо Аз багаса. пак ще бъда кашон. Оцветяването понякога е на мен така и даже понякога не мога да си избера и цветове. Защо не са вкарали команда undo? Да, и аз ето има дразни от време на време. Аз ще бъда вашият прозорец към рая. Моля. Какво? Да, бе. Защото се прави на джам, не разбрахте ли? Аз съм не просто джама към рая, към Свети Петър. Абе, няма интересно, ли нещо някакви интересно други това. четки или нещо? Спрей, примерно. Аз Май ти има. педърата е гръмна тихо там. Василе, ела да видиш моето место. Не, с тебе не разговарям. Знаеш как изпсувах? Като знаеш. Потвърждавам, беше много прилично и много колегиално от негова страна. И само се обръщам и виждам... някой човече наведник машината. Направо избеснях. Ама наши си седи до последно, докато не заснахте децето му. Това път мисля, че се направих. Доста добре. Така, Натито е тук, къде са там? Другите двама къде са? Аз съм на една тръба отгоре. Аз се бъгнах, браво на мен. Крис! Мраколес, къде си? Как ти дава да си там, а не светиш в червено? Аз ти казах, аз ще намеря някакво скапа, но... Къде? Натито е бургер, брат! Натито е на 2 метра от стената обаче. На 2 метра от стената обаче. Василето е Виж сега, това няма никакво значение. Аз Той се ти- боядисах. Васил, Васето е топ. Васето е топ, Васето е топ място. Васето е на топ Да. място. къде е? В единия край да ти има един джам. Ако ли се е до мен, ама той... Да, успех да те намери. Той е в... Да, човек, той се е наврал там. Къде е? Аз Саш, ти кое е казах, на много очевидно място? Къде Той идеята е да е някакво... тук проверях между другото, аз от девет. Obvious. аз си бях казал, аз ще намеря Нищо и той е на мега очевидно място. най-гадното... Моето място е много добро, обаче, като гледам. Жена, къде си, бе? Тя е бургер долу остеял. Върху една тръба отгоре. Аз съм, да. Ама, между Малко другото... след нати надолу. От малко другата след нати страна надолу. на графита. О, Чакай, китайца е той при Горе в мене. ъгълчето.
За към мен. А пак Крис обаче е един път. Крис е един Той път. изобщо даже не се е пробвал. Китайца Ама премени. китайца мина 2 пъти от тук и не го видя, така че май е добре. А къде е Нати? Аз пак не я намирам. От Сериозно ли? другата страна на графита. намерих я. Да. О, аз мислех да съм там. Бургер. Прави Какво? някакви точки. Все той е много близо до нас. Той е под Васил. И да гледам. Василе, Опа, Василе, Василе, после ние сме били на очевидни места, човек. Виж го къде се Ало, набираме, човек. да бе, там се беше скрил да аз. там моето место не може да го О. намери. Колкото по-добре се прикриеш, толкова по... О, едно време да свирна. А сега де? Той много бавно търси. Няма му стигне времето. Доста вероятно. Да, и аз така в началото не знаех колко време имам, докато Покрай вече е мене. малко времето. Сега Видя. не! Ай! Бобрека! Направо Как те изсипа? съсипате. Интересно ми е как още не е намерил Кристиан. Той нашия се стои там, човек. Е, ходи на там. Не, беше там, 2 пъти видео там. Човек, А, той е на супер обясни място. Значи, винаги най-обяс местата са най-трудни за намиране. Да. така ме. Потвържда. Човек. Значи, примерно, Ицето, ако не бях мрътнал човек, нямаше да ме намери. Ай, той между другото май вече търси само по графитите. Възможно е. Аз бях толкова добър джам. Няма как да не ме No. отвориш. Там, опа. О, Васе, ясно. Ама мрако леса никой не го намери там. В смисъл. Това е на твърде гадно място. Само аз ли бях? Да. Ами на не гледай нагоре, не гледай нагоре, педрас. Не нагоре. Не. Не виждаш. Ти не виждаш. Ти не виждаш. Той не вижда. Поле, Кристиан да майна! Той се вижда от 500 метра. Не виждаш. Не ме виждаш. Не виждам, не видяме. Видяте. Бяга, беги. А, не те видя? Не ме видя. Не, видяте, опитва се да се Изгуби прикри. всичко до край. Бягай докато Не можеш. знам как се мърда. душа. Не знам как се мърда. Бягай. Но не мога да се вляза в това. Не мога да се... Айде. Не мога да се вляза в тялото. Как ти. Оп, оп, видяй Крис. Да. Айде, то Айде. мале. Какъв хедшот сме наби. Стана бургера и мрако леса. Мене видя ли Не, то... Не. Мене му пропусна. Ще те види. Оп, Видяла. Не, Тук видяла. беше. Видяла. Видя. И мрако леса може. остана. Вкусен бургер беше. Мрако Гадно. леса няма как. Човек, мрако леса. Гадно от фри кама да се върнеш обратно в това. Да, това трябва да го Геройчето. направят по-лесно. Да, докато разбера как да се върна в геройчето ми тема. Първо 4, после 5. Петицата. Да. Ма той ще се махне ли от тука? Да ме чуе. Ето, няма шанс да намери. Ти си... Това Там няма не- шанс, Идва към теб. наистина. Да. Там не би трябвало да е Добре. Много е трудно позволено. това. Да. Доста скамърско. А това, впрочем, е много гадно как чуваш през стените. Да. Мисля, не може да бъдеш дали през стената или до тебе. Айде, Няма спидам. такова surround sound. Дойде. Да. Свиркай, тук е, свиркай, ти си. Ама аз му свиднах. Той дойде заради свитката. Тук е имало пак такива Що се лампи. обръща на спирки, а? Аз Оп, сега... оп, обърна се. Там няма тия търси. Аз там погледнах от деве, ама те са. Е там, зад паравнята. Ще те чуе. Не мога да се... Я се unmute и я могиш зад паравнята. Не, кажи в пералнята. Гледай внимателно. Виж го как се пака отдолу, бе, човек. Даже не мога да влезе там. Може отстрани, мога да погледна. Отстрани Не се може, вижда. това е много голям. Това не може да се види по никакъв начин. by the way. Човек, как това е забранено. Аз го казах, аз ще ти го бъда натъпкано. Значи, Айде, струва. дай ни го в мап. Как ти беше най-гъзил? Защо пак този Търсих същия мап? мап, защото имам идея. А, Гледай го. Ти имаш
Ти имаш Ти имаш ние ли, го ама направим. ние нямаме идеи. Да, Оправите добър се. ден. Бах, Добре, сега хубаво ще- се. Много ме хостаре да го баннем. Айде. Добър. От сега казвам, че няма да съм графит. И аз О, не съм графит. аз знам какво ще бъда. Ма как да стигна до там обаче? Аз не моля, аз съм част от кофата. Отивам да просто. бъда пране. И аз си го мислех между другото. И аз си го това си помислих мислех. да не рунт, ама викам, ай няма сега. Аз докато бех хънтър си викам, некой сигурно ще бъде пране. И оглеждам дрехите някакво. Чакай, къде да застана мамка му. Или айде, я ще бъда. Мале, аз се ти къде мога да стана. Само трябва да го намеря място, Ама само тук трябва да има намеря твърде място. много такива, бе. Трябва да намеря Ти ще място. просто къде е. тук. И по Ама тавана то не ми отиваш дава. до прането. Уау, човек. А тук не можеш, реално. Окей. И Аз Айде, че не можеш да работиш айде, копче. късмет, къде си? Късмет. Ице. Ела на синята пижамка. Добре. Ай, вие двамата, я ме вижте мене къде сте. А, ти какъв си бахук. Ама така. Как да застана? По-нагоре. Моите хуче си кръглата въгъла горе долу. Мале. А моля Да за ви мамо. възможно. Давам Къде? света, който искам. Е, така. И на мен Айде, не ми къде? го дава, сам и на мен явно Много, ми много го дава. далечен предмет е просто. Ма Аз не не ти можеш може да да не е стана. далечен, Знам точно. пак Май. ми го... Май ти е добре. Не съм Васил, още не съм видял къде е. Васил, Ага, няма да го ясно видиш. къде е Васил. Ама Василе, О, ти много време ще си играй. Той ще- Ице, ние сме братчи и сестричи по пижамка. Пижамки тук. Кристиан да не гледа пижамите, какво става? Ама Ице, ръката ти се вижда леко. Така ли? Ще се опрем. Ръката и главата. мале, аз се оклепах да не казвам. Ама да се мрако Как се ли завърташ? са, човек? Как се завъртам? Завърташ ги ръчи. С- Аз Как ви ги ръчи? казах. Аз Добре, се надяваме да не ме види. Кристианчо? Аз ще си го... Аз ще не си мога да отмъстя. се- Силе, Не мога да се справя с Ти какво по цветовете дяволите нещо. си? Аз Нали, ли? аз съм Ами съдия. там се виждаш. Аз ли бе? Да. Да, ти? Аз съм лампа! Ба, каква лампа си ти, бе? бе! Ти ме копираш, човек. И това не е дори лампа. Лампа е! Добре, ако те види, иначе си фалшива лампа. Ще ме види Ще ти най-вероятно. видим, да. Май ще ме виж от... Нашия лампа, ти А са защо? тук А защо и с един двамата сте куршум. пранета? Мрако ли, Нищо стига той си кара. абюзвал, бе! Мрако ли, ти моли си още по-голям гей? В смисъл, разбирам, че те е страх. Не, ама- наистина, там е тъпо вече. Там абсурдата. А, Том скрих се. Като се разкара от тебе и се го промени, то там абсурдата намери. Буквално Аз няма да те намери Къде никога. е Дудо, къде? Той дори не може да те застреля от тук. Ти има и го това. Къде? Това си е от заврял. хората, които играят играта, но не играят играта. Да. Мисъл, Да. как очакваш да Той те е застреля? никакъв шанс да те намери там. Като все едно да играеш Гартик, Е така. но вместо да рисуваш, пишеш. Да, буквално. Изчакай, че още покрай така. тебе стой. Е така може да стоиш, е така може да стоиш, примерно. Е така, Аз Те примерно. ме видя. Те ме Не, видя. не те А, видявам. защо Не сте те е две видял. пранета? Изчакай, че при тебе. Аз не мога да Гадни си... мръсни пранета. Не може да ми засече това тъпото нещо цветовете. Те ме видя. Не те е Те са- видял, Не те той не видял. може да те види там. Може, Просто си ако- планисвай газа. Не може, Тялото ми е бе. то да... Ама все така и направо. Васил е направо. Ма даже не е на същото О. ниво като лампите. Цвят ли е? Това е Ето, първото. вече Аз може давам да по-висока убие. лампа. Лони. Чай да те Ма се те компенсира за други. Че по-висок тук. Чакай малко. Мен ако ме видиш е интересно. Човек, ти Къде виж ще да те Васил видя? колко е обвис. Ти си с неговия геймплей, Човек, така ли? а- Не се Ако мине покрай Васила, не го види, не знам аз трябва играта. Мина, Е, два. А къде? Значи, Човек! Сями! На лампите! Моля! не знам как не Мисля, го че- вижда наистина. Мисля, че има нов най-слаб човек, освен мене. Е, той, че си Това сляп, дори ни- Кристиан си е сляп да се Това ибе. като минеш Аз съм отстрани не лампа. прича... А, видя ни, Алекс, Сашка, тук ще бяхме. умреш преди мене! Лампа бил. И не видя Е, Ицо! И не видя Ицо! Ицо е до мене, човек! Аз така с един куршум, два заека, той ни уби Ицо! Човек, Може аз да за търся малко да тебе, не избягам. знам, аз... Аз за малко да За избягам. напред, Моля! рисува. той Моля! полудя.
Ами не ми избираш правилният цвят. Алекс, не тя ме ще давай. го правя наново. Не уби Васил, уби мене, човек. И Ицо го видя също. Не мога. Не, аз трябва играта ти го. Триш играта. Саша, it's not that deep. What the Ау. fuck? Ти. Човек, то Ау. Аре, си ма... убийте То мрако си лицо. ма... Абе, не чувам бе, някой ми вика Нати, какво? Викам, спасихте! Да. Thank you. Браво, получаваш медал, усмивка по радиото. Ами тя сега ще говори, тук са... Помогнете и в стаята е. Не е в стаята. В Стаята стаята е. е. Ама човек, Добре. имам чувството, че той е някаква специална злоба само към жена му. Ма верно. Сега Как ще само бъде? не намери? Спокой са. Как да се успокоя? Той е сляпо на картица. Привличате се. Спокой са, брат. Знаеш как ще го привлека с Намериха един го. юмрук? Намериха го. Намериха го, убийте го, убийте няма, го. бе. то- Абе, ти нормален да си той е сляп на мърша. Той гейк се крие във ъгъла. Ама не бе, той се Ама вижда ето, леко. не може да го Вижда убие. се леко. Аз Вижда се съм леко. лампа. Ти си човешка лампа, къде като видиш отстрани да Е, изглеждаш като най-после се лампа. бояди съм. Ма Смени верно. ли се това? Нати. Аз А, съм ти не много накрая верно се боди experience, са. моля се. Да, значи художествените умения тук ама са на чакай. ниво. Те пак Ама търсиш. трябва да си малко по-тъмно, за самия брик трябва да е малко по-тъмен. Това е много човек, Абе, по-светъл. сте я намира, Знаеш, че че... аз не мога да избера правилния цвят, той не ми го дава. Човек, даже. тя толкова То се е си постарала иска и цвят. сега ако тръгне да търси цвета специално... Значи Да, само да. някой да е казал нещо против моята лампа. Ма ти си Аз човешка съм лампа. Брат, Ицо беше Значи, до преди мене, бях бе, портата брат! към рая, сега съм слънцето, което ви дава... Не е било още само беше. Обаче Кристиан ще се загуби много яко тук. Вече има Кристиан? 90 секунди. Не, Кристиан, направо... Човек, аз съм местил до тебе, той... Слепец. А ти и гледа, аз се местя. Ти мани, аз тръгна да бягам, защото ще ме видя. Добре, че не сбрах си отворях правилната камера. Добре, Ако ни ние намери- му свириме... Телк за проблем с слуха. Кой? Да, между другото, има ли... Някой да го дадъпне бързо. Не, на него не му помагате, на другите му. Човек, А, вижда го. Вижда го. Умре. Ица, май само се слепец. развали място. It's not that deep. Той е It's not that слепец. deep. Той е О, слепец. Shadow Аз ви Hex казах. поема първото място. Лампата. Да, ти верно обича да се криеш и да се виждат направо. Лампата. Я Лампата. издай Човек, дизма. как О, не ще ти умираш. Оп, оп, оп! О, не! Човек, китайца намери, погледни къде намери китайца, Васил. Майко, нямам думи. Васил се крие като... Просто Той- признайте, че съм прекалено добър. Васил е като някаква коколена лампич, как не го виждаш, брат? Ай, цака, какво да кажа? Човек, Ицо, даже и да си беше останал горе, май пак нямаше да те види. Той се Ма, ти разгожда. Той Ицо, седи си тука. Ицо, не мърди, седи си тука, брат. Съм видял, че тук си най-добър. Аз ще го видя да те убие. Майко, Мале. Не, брат, Аз просто... ти издадох лампата. Той сега ще види къде съм бил. Да, Не може да види къде бях. той даже не е Пепо бала убева. за лампата, той не е бала за Обаче лампата. старик човек само Да, как там отива. където е мрак. Крис, виж лампата, погледни лампата, Васил, горе, за тебе, за тебе. На другата страна, за теб, за теб. Да, натам. Не ме гледай, не ме гледай. Погледни. Ами да, това Крис, човек, той да го... И да го ориентираме, даже не вижда, ти представи си колко изде положението. За тебе назад, Майка, човека. как се скарах, Абе, Кристиане, ти си слепец. Ти имаш на някаква кокошка. специална злоба само единствено към жена си. Човек, Ицо беше до мене. До мене, на другата тениска. Това е Таловита. било по-трудно, колкото Ултразвук. си представя. Не мога да повярвам, че Кристиан намери първо мене. И все пак, Ицото беше пак до мене. Както и да е, надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, оставете по един лайк и коментар, абонирайте се за канала и до следващия път. Бай-бай!